Господин Донев, за какво протестирате и какви са вашите искания? Аз мога да бъда по-кратък. Протестирам основно срещу несправедливостта и най-вече срещу това, че политическата класа някакси не може да разбере, че не е тя, която определя какво да става в страната. Тя трябва да бъде в служба на хората. Тъй като дълги години, прекалено дълго време, тя не е в служба на хората. И това го доказа с делата си. Аз мисля, че просто народният гняв няма начин да не ги измете. Най-тревожно е безочието, наглостта, склонността към провокации, към омаловажаване. Мисля, че това е тревожно. Те някакси така са свикнали да гледат на всичко това, като излезе едни хора и викат. Много срамно поведение. Това е тревожното. А иначе радостното е, че хората са излезнали, че продължават да излизат, стават все повече и аз съм много щастлив от този факт.